Хайде, моето момче, сега кажи. Айде. Мадъка. Ти колко школи зъби, че виж колко са ти мръсни зъбите. Все едно си има лайна в устата. Кажи. Аре, говори, бе! Защото ям много шоколади. Няма да ядеш повече. Сега ти махам всичките и ти слагам нови зъби. Айде. Ема, сигурно е тук. Готово. Хайде. Търси си го, че Слагам ти нови зъби и ще ти ги сложа. Айде. Ама без да говориш. Абе, мамо, я има тук. Абе, моето момче малко тихичко, защото така мога да ти ударя езика. Добре, айде. Да ти ги сложа. Мамо, ще ми дадеш ли телефона и играя Майнкрафт, абе? Добре, ви сега, момчета ми. 100 пъти. Казахте един път. Ще ти кажа още един път, ама за последен път. Този път нищо няма ти направя, ама ще ти крещя. Разбрахме ли се? Да. Айде. Скарам ти всичките зъби, за да ти сложа нови, защото те са развалени. Мамо, айде, кога си отиваме? Добре, ви сега. Млакни! Чели колко бе! Лекаре, кога ще излезам? Млъкни! Ще ядеш много шамари вече. Накрая този път от мен ще ядеш. Млъкни! Абе!